приятели добри. Crybabies. Страхотно представление. Да сте виждали Нала, Кони и праща покана за шоуто си. Но това е от Лея. О, не! И двете представят шоуто си днес, по същото време. На кое от двете да отидем? Ау! Кони, изглеждаш много сладка днес. Благодаря, ти също. Ето, нося покана за моето шоу. Ха-ха, явно мислим еднакво. Моето е днес от 3 часа. Моето също. Оу, и какво ще правим? Няма проблем, тогава аз ще отменя моето за друг ден. Няма начин, аз ще отменя моето. Добре, ти отмени твоето. О, така ли? А защо моето, а не твоето? Сама го предложи. Да, но и ти можеш да го отмениш. И ти. Не, ти. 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 Спри, слушай ето какво. Нека момичета да решат. Приготви се, защото моето шоу е страхотно и всички ще изберат него. Ще видим това. Спри, върни се тук веднага. Вижте ме! Не, вижте мен! Завиждаш ми, защото знаеш добре, че аз съм по-сръчна от теб. Гледай се очи! Не, ти гледай и се очи! Това е лесно, но едва ли можеш да добавиш още едно? И още едно също! Супер съм! По-бързо! Това е скучно! Сега са затворени очи! Виж това! Мога с въртене! По-високо! Страхотно! Много сте добри! Уау! По-добри сте заедно! Да, ние сме най-добрите! Уау! Завинаги заедно? Завинаги! Да! Да! Браво! Да! Добре дошли в света на Magic Tears! Къщичките им са пълни с изненади! Уау! Колко много са! Открих златното биберонче! Леми обича да рисува. Флипи пък играе на таблет. Толкова много са за събиране. Жадна ли си? О, не плачи! Елате в света на Crybaby с Magic Tears. Научете повече на сайта magictears.toys и в YouTube. Търсете в Хиполен. Лети, Лиса! Лети! Харесва ми пижамата ти! Благодаря! Съвсем нова е! Кой иска балон? О, хей! А нямаше ли да хващаме Пеперуди днес? Днес ние ще надуваме балони! Това е много забавно! Ето, отива на новата ти пижама! А, забелязала си! Разбира се, Кони и Нала също си имат нови пижамки. Това не е ли Лиса там горе? А? Какво? Лиса, не мърдай! Аз някак ще те сваля! Не си отвари устата! Или ще се изстреляш! Разбираш ли добре? Горката, Лиса, трябва да направим нещо! Сетих се! Лиса, мърдай с лапи! Все едно, че плуваш към нас! О, не! Издига се нагоре! Хайде да побързаме! А може би трябва да хване нещо тежко, за да успее да слезе надолу! Хайде в къщата ми! Това е много, много тежко! Хвани го и ще слезеш надолу! Какво правиш? Спри! Ако падне това, ще стане на палачинка! Да, имаш право! Внимавай! Спри! Лиса! Не! Не,
можем да я хванем. Оу!